Ние сме мъзнярите, обичаме много яки екшени. Аз съм най-якият човек на света. Кой знае човека? Аз съм Марточи. Кой знае за мене, брат? Кой знаеш за мене, брат? Аз съм най-добрият човек. Пиша си коментарите във Фейсбук. Гледайте го това, аз съм най-якия рапър на света. Кой знае? Ти май не знаеш за мене, аз съм Марто. Спокойно, брат. Аз съм Марто Джи. И човече. Аз съм най-добрият мъзняр на света. Ние сме мъзнярите. Обичаме много яки екшени. Раповете. Бия ги аз. Аз съм най-добрия. Аз съм най-добрия човек. Пари да искам аз. Аз не мога. Аз съм някакъв пълен мъзняр, човече. Аз съм не може ти и да знаеш за мене. Ти добре, брат, това е най-добрият хит на света. Човече, защото ние сме мъзнярите. Обичаме много екшени и гледам и страшни филми. И дори не знаеш, човече. Сега колесни моменти гледам си Фейсбука и Ютуба. Кой знаеш за мен? Ютуб канала имам аз. 43 абоната имам аз. Мъзняр съм аз. Най-добрият човек на света. Никой не знае за мен, човек. Ти нещо не знаеш, човек. За мен, защото ти не можеш. Ние сме мъзнярите. Ние сме мъзнярите.